Иван Митрев е на 57 години от община Приморско. Дълги години е работил в черноморски риболов в Созопол, а започва да скита по улиците, след като къщата му изгаря до основи по неясни причини. Останах на улицата. Близки нямам, нямам никой. Най-близки са ми хора, са почина, нямам. И деца нямам, нямам нищо. И така. Съзвах в Бургас тук. И ба, доста години съм тук вече. По улиците. От дъждовете. Още ноември месец. Това беше меко време, топло беше още. На мокрия ми са два-три пъти краката. Стана сини, после почерняха. За няколко година. И случайно няколко момчета там наминаха и ме засекаха. Какво става, що става, викам, викайте 112. Той е прият в бургаската болница с тежка тромбоза следствие на измръзване. Лекарите ампутират краката му, за да го спасят от инфектиране и смърт. Престоят, лечението и храната му са изцяло за сметка на лечебното заведение и вече надхвърлят 3000 лева. А клиничната пътека, по която е прият, отдавна е изтекла. Такива пациенти обикновено отлежават по един-два и повече няколко път месеца. В отделението скъпоструващо легло лечение в болницата се ползва като хотелска част, като правило, и това ни тормози. Нормално е, според нас, след като приключи лечебната процедура и се приеме, че пациента е готов, здрав за изписване, да напусне болницата и с това нещо да се занимава службите. Той да бъде настанен в дадено социално заведение, след което самите служби да се извършват цялата дейност. В момента се търси вариант за настаняване на Иван в социален дом. На добра воля дойдох да помагам и да се грижа от каквото има нужда да ускоря, за да може да се извадят документи и човека да се настани в социален дом за хора с увреждания. От къде разбрахте за този случай? От социалните. Мечтата ми е да няма болки. То другото се преодолява.